Здравейте на всички! Благодаря за това, че уважихте нашия брифинг. Ние ще говорим за корупционни схеми и семейна обвързаност, което смятаме, че е изключително скандално и е свързано, разбира се, с столичната община. Знаете, преди около месец ви запознахме с нещо, което мога да нарека схема, с един договор, който е директно възлагане, директен договор с съпругата на ПП-ския министър Цеков, Деница Цекова, която е трябвало да прави независим одит на общината. Е, сега ще ви разкажем данни за още една съпруга, с която е сключен директен договор, не един, а два директни договора с съпруга, отново свързана с промяната. Ако може да се изразим по-витиевато, тук гледаме сериала «Отчаяни съпруги», само че с тяхното продължение «Финансирани съпруги». Какви са данните? На 17 май тази година кметът по финанси, заместник кметът по финанси Иван Василев и секретарят на общината Адриана Попова сключват два договора с предмет отпечатване не на какво да е, а на предизборни книжа и материали. С фирмата Seven Stars SPU ООД. Един договор за парламентарните избори, един договор за европейските избори. И о, изненада! Чия е съпругата? Чия е фирмата? Фирмата Seven Stars SPU ООД е на кмета на район Слатина, Георги Илиев, и на неговата съпруга, госпожа Илиева. Със сигурност не става въпрос за отчаяни съпруги, а за едни доста щастливи съпруги. Ако помните в едно телевизионно участие, само преди няколко дни, кметът Терзиев говореше за това, че иска да има подредени обществени поръчки. Ето, виждате подредените обществени поръчки по съпруга, само не знаем дали са подредени и по азбучен ред. Вероятно това е отново единствената фирма, уважаеми колеги, която е можела да отпечата предизборни книжа и материали, както беше единствената фирма, която можеше да направи одит на обществените поръчки в столичната община на госпожа Цекова, или както беше единствената фирма, която имаше багерче и можеше това багерче да се използва в гробищата. Фактът е, че след всеки един сигнал подаван в миналото, ние сме отговаряли директно с това или хората да бъдат отстранявали, или да започнат незабавни проверки. Само че в момента виждаме само единствено тишина и мълчание от страна на кмета Терзиев и от неговия екип в столичната община. Факт е, че администрацията на столична община в лицето на кмета каза, че това е проверка, възложена при няколко месеца, която няма нищо общо с изборите, когато никой не е знал, че ще има изборна кампания, но договорът, сключен с дружеството на госпожа Цекова от 22 април с срок за изпълнение 25 дни. Това е самият договор. Не мога да го покажа целият, тъй като има лични данни. Разбира се, той може да бъде изискван също. Тук има няколко въпроса всъщност, колеги, които са... Първо да започнем от фундаменталния въпрос. Добронамерено и с диалог подкрепихме включително това да има бюджет столична община тази година, защото инвестиционните проекти в огромната си част, подготвени от администрацията на госпожа Фандъкова, първо трябваше да се случат. И второ, те са единственото, което можеше да се случи, защото ние не виждаме нито едно действие на новата администрация по проектиране, по възлагане, по изпълнение на какъвто и да е проект. И опасението ни е, че сме на прага на безпрецедентно неизпълнение на инвестиционната програма, на плашеща управленска немощ по отношение на това, не само да се направят нови проекти, да се завършат проекти, които работят. Сигурно, ние чакаме, между другото, защото беше обявено, че доклада на двете фирми, които са правили този независим, не знам как третирам тая дума, външен одит, ще бъдат публикувани, все още не са.